Здравейте! Извинявайте за типа. Сега да направя нещо. Сега ще покажем подобните рази. Първо, тази машина, коя ще чакайте, ще ви покажа знаци, които да отбелязваме. Може да е кръгче. Ето го. Чакай. Той не пише. Това. Профи другия. Сега ще ползваме и другия. Само да го... Ето го. Другия с розовата пачка. Даде ти с различни капачки. Винаги повечето маркери с различни капачки, защото... Виж първо дали пише. Сега първо ще видим дали пише. Да. Ето. Първият е на кръг. Може да ползваме и минус. Плюс, стрелки. А и може, определената част може да е, чакай да помислим, равно. Ето. А и може, понякога се налага да използваме и триъгълник. Или квадрат. Правоъгълник. А сега ще таковаме. Може понякога да използваме и сърца. Ето. Може и цифри и букви. Коя буква първо ще използваме? В. Дали аз казвам видно. Втората е Е. И кратко. Тази. Тук е кръгче, за да така, тази и А. Тук написахме В и Да. И може и цифри, като 1, 2, 3, 4. Така. И сега ще покажем. Сега стига с рисунките. Сега ще ви покажа инструменти. Така. Сега започваме към това. Сега ще... А сега ще ви покажа, чакай, докато вземам, ще извикам сестра ми за малко, че ние сме близначки. Сестро, идвай, трябва да покажеш на гостите нещо. Извинете, аз не съм тази, която ми води света, другата. Това ли е сами? Не мога да се оправя, ще ви викам страни. Близначко, идвай, какво спава тук? Извинете. Извинете. Сега ще ви покажа едно нещо. Първо започваме с голямото с най-малкото. Това е една от най-малките отверки. Виждате ли? Огледайте я хубаво. Вижте какво означават тия точки. Сега да ги размисля. Те означават, че тази отверка е малка. А сега с нея може много големи неща да правим. Като тази машина аз я направих с нея. Това е шмукачка. Така тук сбъхнах това и така дън и почнах да правя. А така ще ви покажа една от най-големите отверки. Вижте го. Вижте, тя има такава специална дръжка, че може да прави много неща. Но има тук предпазно, за да не се подреже. С нея направих кое устройство, но с нея може да правите много малко неща. Защо? Като ето, чакай да видим.
ровя, че тук всички неща са от мен направени. Само тъмина. Чакайте, че малко трудно се рови. Ето това. Ето тук аз тази отверка прерових и направих. А сега да се върнем към малките отверки, към най-малки. С нея изопречих. Сега ще покажа какво. Да намеря ето. С тази отверка аз премужих ето тук и така привъртях. Чак то се заби цвят. Вижте, тук какви са малки перони. Сега ще взема една друга отверка и ще ви покажа с нея какво е добрица. Сега също е малка. Днеска сме на тема малки и тънки отверки. Вижте тази отверка. Колко е тъничка и маничка. Но се сравни тази отверка. Тя е по-малка от нея, но е по-дебеличка. Вижте. Вижте каква огромна разлика има, нали? Да, наистина. Вижте. Ще извикаме се странно, трябва да й кажа нещо и се връщам веднага. Няма да спа толкова да славите. Сестро! Мамо, ти ми казала такова, да, отива до магазина, да. Аз съм водичката. Къде си? О, да! Сега да видим нещо. Да изроби. Чудеси! Тук сега има едни малки нещица, които ще ви покажа. Чакайте, сега ми трябва по някаква постелка. О, тук са само две. Но сега не се безпокойте. Ето сега се връщам. Тук са много. Много. Чуйте как да звъни. Виждате ли? Значи това, разбирате позвънението. Виждате колко силно звъни. Значи има много пирони. Чакайте само да ги отворя, че понякога ми трябва постелка. Ето, вижте колко са манички. Сега ще ви покажа една от най-малките перончета на света. Има и по-манички. След малко трябва да свършим. Има и по-манички. Сега ще ви покажа едно малко нещо, което тежи, но аз мога да видя, защото съм ще ви покажа. Аз мога да видям това нещо, защото съм бум-бум-бау! Сега ще ви покажа. Ето го, вижте колко е тежко. Вижте. Никой не може да го дигне. Ако го дигне, го изтържа. Сега ще го кажа с един зрител. Зрител е над масата. Уау! О, видяхте ли? Зрителите го изтърва. Просто аз съм най-силната. Вижте, бум, бум, бау! А сега ще го оставим. И сега ще покажа нещо последно, защото чакам гостя и трябва да ям. Чакайте, нещо могъщо правя. Защото ето. Капачка. Вижте, тази капачка. Но тя е вълшебна. Веднъж тази къща изникна от нея. Ето така, аз казвам, искам да имам къща голяма. И то дзън, всичко се показва. А сега ще се покаже изведнъж една златна отверка. Искам златна отверка. Видяхте ли?
Супер. Искам да проверяваш. И ще се разходим пак с мен.